Защо само го казахте на средата на матча, бе? Ма гледай ги, бе. Ради, движи се, не се разхождай. Фал. Чу се. Гъбчо, какво прави там? Добре, бе, защо? Павка! Всички са в топката. Ради, тръгвай, откривай се. Човек, Ради, между двамата има човек. Илан, гледай го, къде отиде сега. Защо отиде там на... Защото бяга ъгъл, бе. Ма не, той гледа къде са играчите. Пас, пас. Габчо, стой там. Ей, браво. Габчо, стой там. Много е. Не мога да го настигнат Силви. Мали или знага. А Ради и Мишо искат да влезнат с топката във вратата. Няма да се получи така. А имат удар. Имат. Това е. И Габчо, Любо. стани в средата, искай топката, бе, Габчо. Добре, бе, на кой, бе? Ники трябва да е там, виж, ето петицията е сам, сега ще му подаде и... Илона с ръце, бе. Стига с тия крака, бе.
Айде, шут да ради да... Нищо, добре се открадна. Йоане, стой там. Абе, стига да бяхте на пъстия шах. Шахът е... Ники, влезни вътре, бе. Габчо, върни се малко. Айде, шут да ради, да... Габчо, върни се, Габчо. Ево. Така, така. Йоан, кой ти е защитник? Ах, майка му, тя като се обади и го шашка, защото той си позна нейния глас. Ники, ти си имаш... Е, там! Пред! Гави! Абе, стига с тази връзка, оставете го, бе, мам, стара, бе. Да, и аз съм Габи. Мише, може да тръгнеш, подай на Ради. Дай на Ради, на Ради. Айде, де! На Ради и тръгваш. Тръгваш. Добре, Браво. браво. Ники, тръгни, бе, човек, защо си назад, бе? Браво, Ради. Браво, Ради. Нищо, корнер. Корнер. Ники сега има силна левачка. Аре, бе, Ники, бе. Какво направихте, бе, мама, стара? Ники! Айде гледай какво се случва с човек. Янислав има фал. Дочу. Айде, Яниславе, давай. Тъч. Айде, изпълнявай бързо. Ради. Ама по-точен пас, да. Спри. Има тъч, чакай. Изчакай. Янина, какъв е то пас, бе? Ма това не е нормално. Яниславе, отиди там да помагаш. Спри. Стой там. Ради, движи се. Яниславе, търси празно пространство. Бягай. Така. Айде, Габчо, ти си. Аре, бе, Яниславе, бе. Дигни ръка, обади си, искай топката. Корнер. Отиваш до човек. Ставай! Браво, подарихме, а? Голям удар.
Мале, Габчо. Ле. Яниславе, тръгни напред! Ау! Ники! Ради само меша, ама като има възможност да тръгне сам, нищо. Яни, тръгвай! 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 Габчо! Браво, Габчо! Айде, корнер, Яни, с човек! Хубаво се опита да се завърти, ама до там.